boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we. Здравейте, днес ще направим един минигейм. Добре, сега аз съм Мендес и... да. И ще започнем с минигейм. Минигейм и ще играем в Hunter Game. Намеря свободна... Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. On your ready, bass. On your ready, on your ready. Така, и да, аз печелих отново. Про. Да запознавам към минигейм, натиснах. Така, сега да изчекам малко хора на минигейма. Аре, няма никой. Мисля скоро да снимам оцеляване, ще видя, в моя сервер или в някой друг сервер, или в камач сервер с няколко хора или само. Ще видя. Какъв ще е? Още не знам. Трябва да си направя нов канал, защото другия се бъгна. Аз на него не съм качвал нещо, но все пак. Мен че ме пишат. Съм да видя кой. Добре, готов съм. Така. Къде беше сега минигейма? Да, ето. Там. Това пак е целият ми разбира. Не, са. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. On your ready, on your ready. Размазка на този път, защото не си намерих оръжие. Там, нищо друго, само такова си намерих. Аз ще вляза пак в тази арена. И вероятно ще свършим епизода. До това е първият епизод на... минигейма, който аз снимам. Така, това е втория ми клип. Просто не е много добър. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys.
Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. When you're ready. Не знам какво стана, но това ще игра на епизода и не мисля да правя следващ, но ще видим, може да направя. Но в този сервер ние имаме клипни, защото имаме хора и затова вероятно ще направя нов, но ще видим следващия път. Здравейте! Мисля, че обработването на този клип беше доста дълго и ще се радвам на поне един лайк от вас. Чао!